Председател, уважаеми колеги народни представители! Аз също искам да подкрепя отпадането, изрично упоменаване на COVID-19 и ще Ви кажа защо. Още един аргумент. Всяка седмица регионалните здравни инспекции изпращат информация до Министерството на здравеопазването за редица остри заразни заболявания, дали те са се появили в тяхната област. Няма да цитирам ентеровирусни инфекции, хепатита и така нататък. Те се знаят, ще ги видите на сайта на всяка една РЗИ. Но там изрично е упоменато остри респираторни заболявания. Ето защо, след като тук е упоменато нищо, че това е синдром от много заболявания, това да остане, а излишното упоменаване на COVID-19 да отпадне. Второто, по предложението на доктор Дариткова, да, съгласна съм за алинея 5 и алинея 7, че трябва да добавим и или лечение, но в такъв случай това трябва да стане и в алинея 3, където пише задължителна карантина на контактните с тях лица. Заповедта се определя срокът на задължителната изолация и лечение. Ето защо предлагам след думата изолация и да се добави наклонена черта или. И мисля, в коя алинея? Трета? Или в седма и трета? Във всичките. Трета остава, пета и седма.